Палим, палим, виждам във двойно. Палим. И здравейте, приятели на YouTube. Мен нямаше много време, защото нещо към Стасия студио ми се провали. Днес ще се учиме как да пишеме тетрадките си по училище. Или пък нещо по-добро, как да си сложиме хак на Майнкрафт. Пишете, например, проучвате първо хаковете. Аз съм избрал хака Хазуни. Пишете в Google Хазуни, Downloads и си го теглите. След като си го изтеглите, той ще ви го има на папката Downloads. И от тук, т.е. ето така ми беше на мене, ето така, го издърпваме на декстопа. След това, как да го вкараме в Майнкрафт? Пишеме тук app data roaming е това .minecraft. След това търсиме папката versions, ето я. Аз съм с Nodus хака, но сега ще бъда с друг. И правите папка на име на същото, на името на хака, бе. Точно трябва да е същото име. Ето така. И го вкарвам вътре. След това трябва да си отворя Майнкрафт. Да знаете, в някои сървъри не става хака. Има... не знам. И още едно правило. Летенето не го използвайте дълго, защото в логина на сървъра се включва и ви киква от сървъра, докато не го изключите, а то е трудно да се изключва после. Много странно, защо на мене не ми се показва. Тогава, като не ми се показва, пак пишеме плюс job data плюс roaming.minecraft versions. Ето. Тогава ще си включа Nodus. Той същото пише Nodus в Google, след това Downloads, пак от папката Downloads си го примъквам на декстопа, правя същата папка като на името, ама този път ето това nodus.2.0-1.7.x и го примъквам. След това затварям. Същото, ако доведете назад, както в миналият ми епизод, където бях без микрофон, защото ми беше счупен, текстурите пакет е от тук. Или пък ето от тук. Не. Тук скриншот с снимките на Майнкрафт, всички снимки на Майнкрафт. Ресурсите пакет, ето тук се слагат, явно съм ви объркал. Опа. Извинявайте, много ще трябва да редактирам клипчето. Добре, сега отварям Майнкрафт. Така. Може малко по-размазано да ви е клипчето, защото днес снимам с Bandicam. Нещо с към Стасия студио, не знам какво ми става. И мислям си някакво име, все едно. И ето го, Release Nodus
2. Натискам тук play. Мене нещо не знам заради хака ли, нещо заради не знам какво, заради текстур пакета ли ми. Сега ще ви покажа какво ми става на мене. Много ми забива нещо. Ей тук много зарежда, ей тук ми зарежда много. Както ви сами виждате, че ми зарежда много. Изчакваме да ми зареди. Не знам, може да е заради хака, не знам. А това черното е заради текстур пакета, да знаете. Топ. Ето. Значи самостоятелна игра, например този. Създаване на терен за игра и ето сваляме на терена. Хайде, нещо много зарежда. Толкова виж. Айде бе. Да, извинявайте, ще стопна за малко клипчета. Съжалявам, но не знам какво става. Вече 10 минути така зарежда. Добре, така. Няма да ви стане на вас, не знам, заради програмата за снимане ли нещо зарежда. Но като ви зареди, ще ви излезе една конзола. Тя се управлява с стрелките, например на модуса, на другите, на друго се управлява. Например с хазунито аз трудно се научих с попипане на бутоните, така се научих. Но с много все по-лесно, само с стрелките се управлява. И така, хайде скачаме на високо и такива неща. Това беше от мене. Дано да ви е харесало моето видеоклипче. Извинявайте, че не можехте да видите това. Ама вие като си го свалите, ще ви стане. Чао! Атака в барака, така, движиме тела, денят, гони вечерта служи.